един живот. Имам и го давам за вас, здраво ще работя за вас, до край ще се раздавам аз. Една жена, тя ми е опората, стои до ме добро и зло, тя е майка номер едно. Моите момчета, моите слънца, те са ми живота, моите деца, цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Моите момчета, моите слънца, те са ми живота, те са радостта, цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Големия син на всички ни е